Здравейте, уважаеми зрители. Включваме се часове след победа на ЦСКА над Лудогорец. Победа, която всички очакваха, но разбира се, не чак толкова изразително. Какво означава всички са очаквали? Еми, всички с червени клубни пристрастия, да го кажа, по този начин. А, добре. И бих казал, и неутралните фенове също очакваха победа над Лудогорец. Не за друго, защото първо мотивацията на клуба от Разград едва ли е била толкова висока. Второ, развитието, това, което се вижда като показана класа и като игра, е възходящо в ЦСКА под ръководство на Любо Пенев. Но след това матч се играеше в София пред публика, имаше доста предпоставки и най-после се счупи този кръг за първа победа официална в София в шампионатен матч имам предвид. И това беше направено. Това, което прави впечатление обаче е, че да, резултат 4 на 1 и доста категорично превъзходство. Бих казал, като изключим около 15-20 минути в средата на второто, на първото по време, когато отгоре се опита да прилага така по-висока преса, да натиска да атакува, това говоря след като ЦСКА открива в 1 на 0, още в началото. И тогава имаше леко предимство на отгоре, но с това приключи всичко. И в крайна сметка бих казал заслужена победа, напълно заслужена победа, за радост на червената общност. Това, което ми направи впечатление, е много добра игра на двойките централни защитници, както в дефанзивен план, вкараха голове, доста раздвижени атаки в офанзивен план, доста гъвкава халфова линия. Айде сега не искам да продължавам с оперативите, защото за мен мерилото на представянето на ЦСКА ще бъде през лятото, когато дай Боже да се участва в европейските клубни турнири, защото и това все още не е сигурно напълно. Или отборът трябва да завърши на второ място, казвам категорично, за да участва, или трябва да вземе купата на България. След това, ако не стане това, се участва в бараж. Но с тази игра, която показва ЦСКА, с малко повече окомплектоване, ако не продадат някой футболист, бих казал, че през лято ще имат един доста сносен отбор за представяне в европейските клубни турнири. А за мен това е по-важното в случая. Разбира се, още не е свършил този шампионат, но това, което би трябвало да се подготви за следващия сезон, е вече категорична, сериозна атака на шампионската титла, защото това се говори почти всяко лято и се тръгват с едни загуби, едни равенства, загуба на точки, Лудогорец бяга с 7-8 точки и всичко свършва. Така че, бих казал, радост за червената публика, за червената общност. Лудогорец беше надигран и победен. И толкова. По-важните са кардиналните задачи, според мен. И пак повтарям, ние говорим вече няколко пъти, по-важен е финала с Арда, отколкото този мач с Лудогорец. Този мач с Лудогорец е повече за престиж, разбира се, спечени 3 важни точки в борбата за второто място. И това е. И да се счупи малко и кръка в статистиката. Жоро, слушайки те, само едно ми е така странно, че от 10 години ту Левски, ту ЦСКА София се закамват на Лудогорец и накрая става точно това, което каза. 10 години. 10 години. Биха рекорд. Да видим и до година, доколко някой ще може да... Не, значи, може да се направи една друга аналогия. Предния рекорд на кой отбор беше? Знаеш много добре. На автентичното ЦСКА спомена. По-скоро от тогава се казваше отборът CDNA, да го кажем. Добре рекорд. И беше публична тайна, че тогава се събираха може би най-добрите футболисти в футбола. И гръбнака 9 футболисти на ЦДНА играеха в националния отбор. Тоест имаше една доминация, тогава осигурена, особено в началото 50-60 години, осигурена по политическа линия. Говоря за тогава, след това малко нещата се промениха. Но специално тогава този период 50-те години беше с пълна доминация, обаче в един друг режим. И това води на аналогия. Пълна доминация, разбира се, режима вече политическа не е същия, но явно футболния режим в България е прилича на онзи режим политически, който беше през 50-60 години и така натък. Айде сега този режим падна и България. Не правише такава аналогия, според мен. А това беше другото, което исках да отбележа. Първо, че този политически режим, за който говориш и в момента падна. Второто, въведе се ВАР и станаха много интересни събития около отбора от Разград. Дуспа се свири срещу тях насред Разград, червени картони взеха да им се варят, 2 в един матч, вчера също червен картон. Не знам, но много странни съвпадения стават. Ами, може би не са толкова странни. Никак не са странни. Никак не са странни. Не знам, не искам да съм категоричен, но ако говорим за Лудогорец, продължавайки по този начин,
до година няма да му е толкова лесно, да го кажем така. Ето, то догоре се вижда, че от година на година свалят нивото. Просто не може да се организират съперниците му, не може да се организират, включително ЦСКА, Локомотив, Пловдив, за Левски да не говорим в момента, но аз според мен до година Левски ще изглежда доста по-добре. И така, според мен по-скоро този матч е някакъв показател като процесите, които се случват в българския футбол, но най-вече в хегемона, защото свикнахме да го наричаме хегемона Лудогорец. А как е станал хегемон, това е друга тема. Защото според мен този отбор, който наблюдаваме в момента, няма нищо общо с отбора, който играеше 2014-2015 година с тогавашните футболисти, когато играеше успешно и срещу европейски грандове, бих казал, доста добро ниво и дори част от тях бяха победени. Ако не европейски грандове, отбори на доста високо ниво. И тогава отбора действително играеше европейски футбол. Сега бих казал, че нещата са доста трагични. А в сношния матч е апотеоз на това, което коментираме с теб, защото до сега отбора не беше паднал никога на българска армия. Вчера 4-1, мисля, че е достатъчно показателно. Дори тренерът, както разправяше след мача, че няма ли мотивация, че празнували, че яли, пили и се веселили. Окей, така да бъде, обаче това са професионалисти, които вземат по 20, 30, 40 хиляди евро и такова оправдание ми изглежда доста смешно, поне лично на мен. Още повече, че си бяха с титулярния състав. Сега отделен е въпроса колко от тия титуляри вече са били в мислите си на самолета, но докато си на терена... Самолета, обаче, като си проверят банковата сметка на БВ всеки месец, примерно с една хубава сума. Това тръгна да казвам, но докато си на терена нямаш право на такива мисли. Особено когато получаваш пък такава заплата. Абсолютно. Това са условия, които са съпоставими с средноевропейските клубове, така че място за отпускане, мрънкане и такова непрофесионално отношение въобще няма. А ще видим. Следващите мачове следващите месеци така ще покажат процесите, както върват и в двата клуба, въобще в българския футбол. Като кажеш, ВАР системата извади така на по-късно някои интересни неща. Да видим. Добре, да приключваме до тук за днес. И да приключваме. То не е за днес, а за този епизод, защото вечера ни очаква нов епизод след Левски Черноморе. Да видим, добре. Приятен ден на всички за сега. И от мен също.